Палячо, палячо! Как хвърля камъни да ма беше мак? Абе, не е тук, за цепи някой голям камък. Само главата като удари кикера. Ти не видял се обърна? Кой се обърна? Живеел. Верно с това? Ага. Вечно е бърлив. Викаше мърсва се, а? Леле. Това е пал гръмко. Не с краката! Това да са помощни колела да сложим. Тя трябва да изчисти там. Като дападжийски рейс, свири това нещо. Иво, караш ли? Дек това не можеш да караш тук, защото тук само уре моите. Шината ли да карам? Аха. Шо, добре ли стана? Добре си, момче. Там даже скокна при лед. Ако има по-големо трамплин, че си скочи. Да. Ти внимавай от тези камъни, но теб ще гледаш бе толкова чикал? Камени ли фърли? Я гледай. Абе, това фърля яко, момче. Не си разбрал. Алки си стъмне. Имаме фара, бе. Някой кара ли друг?